Ако стартираш бизнес, това е най-важното видео, което ще гледаш днес. Повечето хора започват с лого, с име, с уебсайт, а трябва да започне с един въпрос. Това въобще бизнес ли е? Или просто идея, която ми харесва? Истината е, че проблема не е в хората, не е в пазара. Проблема е в самата идея. Всеки втори бизнес, който работя, страда от едно и също. Неясен бизнес модел. Хората продават без да знаят на кого точно, защо точно и как това ще скалира. И се чудят защо няма продажби, защо няма мотивация, защо служителите не се справят. Преди да мислиш за екип, за маркетинг и дори за уебсайт, седни и си отговори как точно печеля пари, каква стойност давам и кой наистина има нужда от моя продукт. Това е бизнес модел. Без него си просто ентусиаст. Имаш ли ясен бизнес модел? А ако не си сигурен, това е знак. Пиши ми в коментар как си валидира идеята и нека да започнем разговор, защото вече става интересно.